Здравейте, аз съм Поли Петкова, вие сте в канала на Ели Арт Handmade. Днес ще ви науча как да си изплетете ето такова ладенце само за 30 минути. Не забравяйте да се абонирате, за да не пропуснете следващите интересни видеа, които предстоят. Ще се учим на много нови неща, обещавам, но сега се захващаме за ладенце. И така, започваме. Какво ще ни трябва? Цвета, който ще ни е ладенцето. Аз си избрах лилав. Зелен. Нямам подходящото зелено, ще го изплетем с това. Ето това, примерно, е доста въпреки че на камерата не си личат толкова, но подберете си хубаво зелено. Едно шишче. Шишче, буквално, това, което купуваме от супермаркета. Обикновено дървено шишче. Има естествено и готови зелени, като дръжки направени, но аз си купих за изработката на ладенцата за 8 март. За базара обаче въобще не ми харесват, много са ми изкуствени, затова ето това ще използваме. Маркерче, аз ще плета с Кука 25 тюлип. Лепило. Взела съм си най-обикновено лепило отново от магазина и малко пълнеж. Както виждате, и една игла. Както виждате, нужните материали не са нещо, което не може да откриете супер лесно. Започваме с изработката на самото лале. Плете се изключително лесно. Започваме с магическото кръгче. Това магическо кръгче, което тормози всички плетачки, като започнем да плетат. Така. Взимаме свободния край. Ето така. Обвиваме го около двата пръста. Може около единия. Виждате, тук се получи едно хиксче. Куката. Искам внимателно да гледате. От тук минава и трябва да захванем ето това конче. Отново. Минава, взима ето това и го издърпва по този начин. Ще покажа отново. Минава, взима го и го изважда. С тези два пръста го хващате и си изваждате пръстите. Ето това е нашето кръгче. Магическото кръгче. Сега трябва да направим една въздушна бримка, която ние борим за нищо. Хоп! Ето това е нашето магическо кръгче. Вътре трябва да изплетем 6 бримки, нисък пълнеж. Напомням, че продължавам да работим само с бримки на български язик. Не изговаряме повече. Искаме да наложим използване на терминологията на български, не само на руски и на английски. Искаме в България да е на български. Затова ще ги изговарям само единствено на български. Ще свикнете. Една нисък пълнеж направих. Ето как се прави втората. Трябва да направим 6 в това кръгче. Промушвате от тук. Прасе тези двете. Отново промушвате. Трябва да издърпате ето този конец отгоре. И от водещия конец да промушите тук. Това е бримка нисък пълнеж. Два пъти. Отново. Издърпвате. Промушвате 3. Изтърпвате, промушвате 4. Държите си кръгчето са и тези пръсти двата. Среден и палец. Колко направихме? 1, 2, 3, 4, още 2. 5 и 6. Трудното свърши. Трудното за вас. Сега хващате този късия край и с тези притискате и издърпвате. Искаме да стегнем това кръгче хубаво. Това ни е основата. В първата бримка, ето тук, това е бримка. Това е цяла бримка. Промушвате между етия двете. Ето. Промушвате. Изваждате от водещия конец и не изплитате, не го изплитате както до сега, а само го промушваме. Това е магическо кръгче. Взимате си един маркер. Сега, понеже може би нямате маркер вкъщи, ако нямате маркер вкъщи, просто какво може да направите? Ето така. Да си вземете малко конче, друг цвят. Аз по принцип не работя с маркер, когато работя с тънка пръжда, защото ми се струва, че ми остават дупки. Пак аз имам някаква фобия от дупките. Дори този конец да го разделям на 4, но да не изпадаме сега в такива подробности. Ето това ни е началото на реда. Ще го направя така. За тези, които нямат маркерче вкъщи. Може и кламерче да си сложите, безопасна игла, въпреки че на мене много ми висят и ми пречат. Започваме. Първи ред ни е готов. Втори ред. Тук имаме 6 бримки по това кръгче. Трябва да изплетеме 6 наддавки. Т.е. във всяка една от тези 6 бримки трябва да изплетем по 2 бримки нисък пълнеж. Започваме. В първата промушвате, издърпвате и изплитате. Една бримка нисък пълнеж.
Ето, в същата бремка пак промушваме, пак издърпваме и изплитаме. 2 бремки нисък пълнеж. Преминаваме на следващата. 1 нисък пълнеж, 2 нисък пълнеж. Към третата преминаваме. 1 нисък пълнеж, 2 нисък пълнеж. В края на този ред ще имаме 12 бремки нисък пълнеж по нашето кръгче. Не си изплетох конеца, който виси, но ще го изплета на следващия ред. Последно, предпоследно всъщност. Махаме маркера. Сега ще го покажа отново бавно ниския пълнеж. Промушвате през цялата бремка, издърпвате от водещия конец. На куката имате 2 и изплитате. Още веднъж изплитаме. Ставяме си маркера, в случая кончето. Ред номер 2 ни е готов. Той ни беше 6 наддавки. Продължаваме. Ред номер 3 последния начин. Една бремка нисък пълнеж, една наддавка. Редуваме това нещо 6 пъти. Ето по този начин. Сега ще си изплета и този конец висящия. Промушваме. Ето така си изплитам аз кончето. Една нисък пълнеж. В следващата бремка ще изплетем 2 нисък пълнеж, т.е. една наддавка ще направим. Искаме да увеличим нашето кръгче. Продължаваме в следващата отново една нисък пълнеж и в следващата наддавка, т.е. 2 бремки нисък пълнеж в една. По този начин ще продължим до края на реда. Ще редуваме една нисък пълнеж, една наддавка. Т.е. една бремка нисък пълнеж и в следващата бремка плетем 2 нисък пълнеж. Сега отново говорене, забравих сега наддавка ли трябва да правя. Винаги трябва да завършвате на наддавки. Ако не завършвате на наддавки, значи някъде нещо сте пропусна. Сега ще видим, като дойде моя край, дали от много говорене обърках къде ми е наддавката. Ами да, объркала съм я. Ще направя наддавка и един нисък и тъкмо ще ви покажа как се броят бремките. Ако не сте сигурни дали сте се справили. Това вече го изплетох, мога да го отрежа. Това малкото конче, което беше от магическото кръгче. Ето го нашето кръгче, сега ще броиме. Ето е структурата на бремката, ето така изглежда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Значи тук ми е била прибавката 18. Готови сме. Това беше ред номер 3. Ред номер 4 е последния начин. 2 бремки нисък пълнеж, една наддавка. Ще редуваме 6 пъти до края на реда. Показвам. Една нисък пълнеж, 2 нисък пълнеж и в третата бремка правиме нашата наддавка. Т.е. 2 бремки нисък пълнеж в една. И отново. Една, 2 нисък пълнеж, една наддавка. И пак. Една, 2 нисък пълнеж, наддавка. 2 наддавка. В края на този ред ще имаме 24 бремки. Една, 2 наддавка. Сега ще ви покажа как да си броите редовете. Ако забравите докъде сте стигнали, до кой ред сте. И в последната наддавка. Сега ние сме на 4-ти ред. И ще проверим дали сме на 4-ти ред. Ще ви покажа как да си проверите. Една нисък пълнеж, вече 100 нисък пълнеж. Първото кръгчето ни е първи ред. Втори ред, трети ред, 4-ти ред. Ще ви приближа ето така. Първи, втори, трети, 4-ти. Ето, виждате ли, вече може да броите редове. Трябва просто да си тренирате ръката да плете равномерно, с еднакво ниво на стегнатост. Започваме с ред номер 5, който е 3 бремки нисък пълнеж, една наддавка. 1, 2, 3 нисък пълнеж, куката ми скърца,
Защо съм си мазала ръцете с масло преди това и сега съответно малко ми скърца куката. 3 надавка. По този начин сме до края на реда. 2, 3 и в четвъртата надавка. Показвам бавно, че се усещам, че пак плета много бързо. 1 нисък пълнеж, 2 нисък пълнеж, 3 нисък и надавка. В края на този ред ще имаме 30 бримки и следващия ред е последното увеличение, което ще правим. И повече няма да имаме нужда да увеличаваме. Ще плетем само равни редове. 1, 2, 3. И тук, където ни е маркерчето, правиме нашата надавка. Поставяме маркера за началото на реда. И започваме с ред номер 6. Както казах, това е последния ред с надавки. 4 бримки нисък пълнеж, 1 надавка. 1 нисък пълнеж, 2 нисък пълнеж, 3, 4 и в петата правиме надавката. Увеличението. 2 бримки нисък пълнеж в 1. Това го повтаряме до края на реда. 4, т.е. 6 пъти ще повторим това увеличение и бримките ще ни станат 36. Дали съм на 4? Я да погледна какво направих. Надавка 1, 2, 3, 4. Добре. Не съм объркал този път нищо. Надавка 1, 2, 3, 4. Надавка. Аз тези оленца ги плета на хикс. Ако някога сте плели, знаете какво е хикс. А ако не сте плели, няма нужда да ви натоварвам в момента с допълнителна информация. Целта ни тук е да си изплетеме ленцето. Защото когато получим много информация, която не знаем на един път, се получава претоварване. Мислим си, че нищо не знаем, нищо не можем, затова няма да ви затормозявам. Плета на хикс в момента, защото аз по принцип памук си го плета на хикс, не мога да го плета на V, но не ми харесва как се получава. Сега се върна към оленцата. Имаме 6 реда до тук. Схемата ни е от 20 реда, т.е. сега трябва да сплетеме 14 реда, нисък пълнеж, нищо не променяме, никакви надавки, просто по кръгчето трябва да направим 14 реда по 36 бремки. Ето така, просто ниски пълнежи, 14 реда, без никакви промени и изменения. По този начин плетеме 14 реда. Общо лолето ще ни бъде от 20 реда. В момента сме на 6 ред. Плетем още 14 реда нисък пълнеж и ще се видим в края на 20 ред. И така приключих с нашите 20 реда. Сега ще ги изборим заедно. За силночите отново да ви покажа как се борят. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Приключили сме. Сега ще направим една залепена бремка. Ето последния начин. Промушвате, издърпвате, на куката са 2. Не я изплитате, просто я промушвате. Тук оставяме, ето така, може би 30-40 см конец. И отрязваме. Този маркер вече не ни е нужен. Издърпвате ето по този начин и затягате. Сега на това конче ще нанижем иглата, която аз загубих. Не я виждате вие, и аз не я виждам. Няма я моята игла. Наистина я няма. Потъна някъде. И как ще си зашиеме сега това? Добре, ще открия някаква друга игла. Но те са дълги, пък аз не исках дълга. Но с каквото разполагаме с това. Потъна някъде моята игла. Наистина не разбирам къде отиде. Аз дори не съм ставала.
Тези, които са гледали други мои видеоуроци, знаят, че имам голям проблем с нанизването. Така, ето го. Нанизах вече, че се появи от някъде. Взимаме пълнеж и пълним. Сега, ако нямате специална пълнеж, може просто една стара играчка на детето, плюшена, която не ползва, вътре е същия пух. Може някоя възглавничка, която сте решили, че вече няма да използвате и ще жертвате в името на красивите лалета. Така че винаги има варианта, в който да измислите с какво да напълните едно лаленце. Ето така. Не пълниме толкова много. По този начин. Опитваме се това да е по средата. Края. Защото сега ще вземем иглата. Ето така. Не знам дали виждате нещо, понеже аз не виждам телефона и не знам реално вие какво виждате. Сега изглежда ли ви по средата? Не, май ще преместа на една. Не е толкова фатално. Издърпваме и стягаме. Внимайте да не скъсате конец при стягане. В съседната влизате и ще го направим на обратната страна. Трябва да мине ето така през бремките. Добре, да кажем, че сме готови. Сега идваме ето така. Идваме ето тук. Искаме да дойдем, да мине отдолу и да излезе срещу положения край. Ще направим абсолютно същото. За да получим ето тази форма на лаленце. Стягате и правим същото в съседната бримка и излизате. Понеже ми е много дълга иглата и малко не ми е удобно. Ето нашето лаленце. Се прокарвате някъде произволно да излезете, за да прибереме конеца. Тук си го оформяте. Аз правя следното нещо. Едно като възълче, за да съм сигурна, че този конец никога повече няма да се покаже. Промушвам ето така и затягам. Изкарвам някъде произволно и отрязвам този конец. И приключваме с горната част. Отрязваме. Няма да шиеме повече. Това беше ето ние главичката на нашото лаленце. Захващаме се с стеблото. Сега се надявам маникюристката ми да не гледа това. Този видеоурок. Що ще разбере защо ногтите са ми в това състояние и ръцете. Сега, ето тук първо ще си разширя малко това магическото кръгчето. Така ще направя няколко пъти. Взимаме шишчето. Отваряте си лепилото. Внимавайте да не се олепите като мен. Аз ще се олепя със сигурност. Предупреждавам ви. Ето така първите 2 сантима. Само. Сега трябва да си намеря нещо, на което да си слагам. Ето така лепилото, за да не ми отиде бюрото. Сложила съм тук малко лепило. Промушвам достатъчно. И ето така. Оставяте го за няколко секунди. Повече няма да излезе оттам, гарантирам ви. След това, което трябва да направим, да си освободите така място и започваме да увиваме ето тази прежда около шишчето. Старайте се да си купите лепило, което е по-гелообразно, защото тези, които са много течните, да си имаме едно такова. Много ми се разтича. Горе-долу на малки участъци работим. Не е нужно да мажете всичко до края. Ето така. За началото е най-трудно, силно казано. Просто само докато се захване, ето така премятате, искате да отидете в основата, за да не ни се вижда шишчето никъде. Сега ще видите колко лесно е. Ето така ще задържа само няколко секунди, за да захване. Това после ще го отрежа и това стърчащото сега тук. Добре, да кажем, че захвана. И започвате да въртите шишчето.
Може да го правите и като ето така хванете и въртите самото лаленце. Виждате ли колко бързо се случват нещата? Аз в момента даже го правя бавно заради вас. Пак ви казвам, ако ви е по-удобно, може да го правите и така. Качих се малко нагоре. Старайте се да няма разстояние, ако видите, че някъде има малко от връзвате, отплитате и продължавате. Неопределено така ми е по-лесно. Наистина това не е правилното зелено като за лаленце, но пък вярвам, че вие ще се справите по-добре. Аз просто изплетох много лалета, може би 100, и не мога да си намеря зеленото, което ми е необходимо. Аз имам един точен нюанс, между другото това е прежда джинс. И самото лале и този цвят са джинс. Ето така продължавате да си слагате по-малко лепило, може и на по-малки участъци от мен. Както виждате, аз така смело си мацам. За сега не успях да се улепя, но системно показалците ги приключвам, особено когато изработих повече лалета посред нощите. Ето, и така става. Виждате ли колко варианта ви показах? Просто трябва да берете кое ви е удобно на вас на ръката. И да следите докъде ви е лепилото. Аз ето до тук сякаш ми още малко и трябва да добавя накрая. Добре. Трето нанасяне. Направо този път до края го слагам. И сега ще ни остане само листенцето да направим и сме готови. Виждате, че става супер лесно. Аз така стебълцото много повече ми харесва. Не знам, имах някъде едно лаленце с онези шишчета, готовите, ма наистина не ми харесват. Не знам, може би съм го някъде отишло. Така, стигнахме до края. Отрязвате. Това е много голяма капка, която имах, но най-верният помощник на плетачката са клечките за зъби. Не му питайте защо. Използваме ги. Ето така. Ето го нашия край. Виждате колко добре стана. Сега и това тук отгоре ще го отрежа. Естествено, че ми няма малката ножица. Понеже се работя и в работилницата през деня, и вечер в къщи. И положението е постоянно едно носене на ето, готови сме. Остава да продължим с листото. Открих иглата. Както може би виждате, вече когато не ми трябва, но имаме лаленцето. Остава да изплетеме нашето листо. Ще го изплетем последния начин. Захващаме ето така. Хоп. Ще ви го направя по по-лесния начин. Една бремъка, която ние броим. Просто за да ни влезе ето така. Може да я направите по другия начин. Така да може да виждате хубаво. Искам да няма конци отдолу. Началото. Още веднъж ще го направя. Сега трябва да направим 40 въздушни примки. Държим ето тук, за да ни е по-стабилно. И ето така. 1, 2,
Придърпвате си пръстите нагоре, за да имате контрол. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Продължаваме да придърпваме. 18, 19, 20. Листото от 3 реда. Тридесет, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Така, да си освобода място, нищо да не ми се пречка. 40 бремки нисък пълн. Въздушни бремки. 40 въздушни бремки. Започваме последния начин. 4 бремки нисък пълнеж. Започваме не от първата, от втората. 4 бремки. До сега плетохме нисък пълнеж, промушваме, издърпваме, на куката имаме 2 и ги изплитаме. Една нисък пълнеж. На куката са 2, изплитаме 2 нисък пълнеж. 3 нисък пълнеж, промушваме, издърпваме, на куката са 2, изплитаме 4 нисък пълнеж. Следва нова бримка, полупълнеж. Да не ми виждате как ми се заплете конеца. Много неприятна ситуация сега. На възелче. Успях да реша проблема. Но внимайте да не ми се заплита. Така, продължаваме с полупълнеж. Намятаме. Ето така. Намятаме и промушваме в следващата бримка. Издърпваме, на куката са ни 3 и ги изплитаме заедно. Оп, промушвате и през трите. Това е бримка полупълнеж. Трябва да направим 4 пъти. Един път я направим. В следващата бримка намятаме, промушваме, издърпваме, на куката са 3 и ги изплитаме заедно. Втори път в следващата бримка. Трети път. И последно четвърти път. Това е бримка полупълнеж. 4 бримки полупълнеж. Следват 16 бримки с една наметка. Почти по същия начин се плете. Намятаме, промушваме, издърпваме, на куката са 3 отново, но този път изплитаме първо ето тези двете, след това следващите две. Това е бримка с една наметка. Един път. Продължаваме в следващата, промушваме, на куката са 3, изплитаме първо двете, другите две, втори път и отново двете, другите две, трети път. Промушваме, издърпваме 2, 2. Четвърти. 5. 6. Изпуснах я. 7. 8. 9, 10, 11, 12, 13, да си освобода малко прежда, 14, 15 и 16. Ето така се получава. Сега какво следва? Сега следват 9 полупълнеж. Тази бримка вече я правихме. Намятаме, промушваме, издърпваме и ги изплитаме заедно. Веднъж. Втори път. Трети. Четвърти. 5. 6. 7, 8, 9. Продължаваме с ниски пълнежи. 1, 2, 3, 4, 5 ниски пълнежи. В последното ще направим една надавка, т.е. 2 бремки нисък пълнеж в една. Една нисък пълнеж,
2 нисък пълнеж. Сега трябва да повторим това нещо от другата страна в обратен ред. Т.е. започваме с 5 нисък пълнеж, за да може да е симетрично. Ще си изплета опашката. 1 нисък пълнеж, 2, 3, ще го отрежа, 3, трябва да направим 5, 4, 5. Сега имаме 9 полупълнеж. 1, 2, 1. Тук нещо ми се струва, че не съм. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и последна 9. То виждате как е симетрично от двете страни. Сега съответно трябва да направим 16 бремки с една наметка. 2, 2. Промушваме, издърпваме, на куката са 3 и ги сплитаме 2 по 2 втори път. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15 и последна бримка с наметка 16. Сега имаме, ето виждате, 4 полупълнеж. Намятаме, промушваме и ги изплитаме заедно. Един път, втори, трети и четвърти. Ниски пълнежи. 1, 2, 3, 4 нисък пълнеж, както и стартирахме, и завършваме с една тройна надавка, т.е. 3 бремки нисък пълнеж в една, 3 нисък пълнеж в една. Тук може да си поставите маркер и сега ще направим абсолютно същото нещо на втори ред. Като ето тук вместо 5 ще бъдат, може би ще бъдат 6 или 7. Да ви кажа, всеки път ми се получават различни листа. По една времка напред-назад някъде ми се губи, но това по никакъв начин няма да повлияе на оленцето ви. Спокойно. 1, 2, 3, 4. 4 полупълнеж. 1, 2, 3, 4. Съответно 16 бримки с една наметка. По същия начин, като предходния ред. 3, 4, 5, 6, 7. То дори няма смисъл да го снимам, нали, но 9, 10, понеже е абсолютно същото. 11, 12, 13, 15 и 16. 9 примки с полупълнеж. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, не е така, 8, 9. Нисък пълнеж. 1, 2, 3, 4, 5. Правим една наддавка и повтаряме същото нещо от другото страна, така че да стане симетрично. Ще се видим в края на този ред. Тук сега съответно 5 нисък пълнеж, 9 полупълнеж, 16 бримка с една наметка, 4 полупълнеж и 5 нисък пълнеж. И така изплетох последните 5 нисък пълнеж и сега ще направим една прибавка, наддавка на български. Сега това, което трябва да направите в последния ред. Маля, цвета изглежда толкова различно, отколкото е в действителност на камерата, но това няма никакво значение. Нисък пълнеж, една обиколка да направите на цялото листо. Нисък пълнеж и ще приключваме. Готови сме. Ето така. Само ниски пълнежи. Правите обиколката и се виждаме на края на третия ред на листото. Нисък пълнеж около цялото листо. Включих с ниските пълнежи. На трети ред правим една залепена бримка, издърпваме и си оставяме конец за шиене. Нашето листо е готово. Ето така, издърпваме, нанисваме си иглата. Ето го нашето листо. Сега нанисваме иглата, която открих вече. Сега ще ви покажа. За много бързо време ги слагаме на ладенцето и сме готови. Пак имам проблем с нанесването. Добре, мисля, че се справих. Така, ето го нашето ладенце. Позиционирате където искате да ви бъде листото. Може по-надолу, по-нагоре. Ето по този начин. Свиваме в началото. И просто минаваме ето така през от двете страни. От тук. В следващата. Така през двете бримки да затегнем. В принцип за изработката на листото може да използвате и цветарска тел. Умишлено не съм ви показала варианта с тел. Третия ред, който е ниски пълнежи, под него се слага тел и се плете. Но аз искам да ви е максимално лесно и да не ви се тормозявам излишно в търсене и купуване на тел. На мен ми отне доста време да открия. И не мисля, че резултатът е толкова задоволяващ, че се затормозявате излишно с тел. Ето така просто си скривам конеца в момента. Отрязвам. Сега ще ви покажа и с телта. Ето го, нашето ладенце е абсолютно готово. Ето го и варианта, в който има тел. Ето виждате. Тук на трети ред има тел. Иначе абсолютно същото ладенце. Така че това е от мен. Надявам се видеоурока да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за канала, за да не пропуснете интересни неща, които предстоят в канала. Ще има още много видеа. Така че хубав ден от мен ви пожелавам и много цветно настроение.